Degni. Sini. Degni. Berhenti. Hop. Bravo. Nih. Degni. Degni. Doei. Ja. Degni. Degni. Tuk. Hop, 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 ayo bis, ayo, hop, hop, hush, hush, bravo, вот как, сни, сни, кръг, обратно, боритва, айде, Отче наш, който си в небесата, просим да види видеото, много да се зарадва и всичко да е окей. Браво! Айде, дай! Развиваме между краката. Краката? Айде. Сни. Легни. Между. Айде, между. Легни. Седни. Крак. Крак. Айде. Крак. Седни. Ясно? Лява. На другата пас. Айде. Дай 10. Браво, айде. Хоп. Хоп. Браво. Време за капка има. Нали? Ама тя бе. Какво друго мога да правим? Седни. Върти. Още веднъж. Айде. Върти. Айде, ще даде един път. Върти. Гледка, сега искам да погледнеш. Отдолу, тук се мисли. Така. Айде, хоп. Айде. Хоп. Айде. Хоп. Браво. Браво, Дар!